О, последни 2 билета! И то първо клас. Давай на половин цена. Айде да си оправим покажа, че видим след 5 часа. Добре, айде. Не знам кои да си взема. И да свърждаме всички? Добре. Айде чакам петата. Айде на Бог, готова съм. Ейхо! Готова? Да. Ама самолетът излетя преди 3 часа. Айде сега да запаковаме. О, последни 2 билета. Първа класа. Ти мисля 5 часа. Верно ли? Верно е.